древни тайни, скрити кодове, необясними изображения, прастари времена, тайни и мистерии. Здравейте! Аз съм Ирена Григорова. Това е моето ново пространство, в което ще ви разказвам, а надявам се и ще разискваме необясними артефакти, изображения и следи, останали по нашите земи. Избрах за тема на първия епизод птицехората и крилатите богове. Доста дълго работих по това и дори написах книга. Тя се казва "Прастари времена", точно така както се казва и този видеоканал. Артефакти с човеко-птици има във всеки един музей в България. Нека да ви покажа 5 най-впечатляващи от тях. Птицебогините от Ковачево, датирани 6200 години преди новата ера. Впечатление правят женските тела с гърди, големи дупета и глави на птици. Артефактите бяха показани за малко във време на изложба на Благоевградския музей и все още не са научно публикувани. Открити са при българо-френска научна експедиция с ръководители член-кореспондент Васил Николов и професор Марион Лихардус. Птицехората от Кюстендилския музей. Обектите са датирани 7-6 хилядолетие преди новата ера и са намерени при разкопки на обектите Слатино, Дяково, Краинци и Невестино. Учените смятат, че това е канон за изобразяване на женски фигури през втората половина на ранния неолит. Такива се намират от Босфора до долното течение на река Струма. 3 големи глинени делви с фигури на същества с човешки очи, птичи клюнове и още по-странното – коси прибрани в кок. Артефактите са част от експозицията на Националния археологически музей. Намерени са при спасителни разкопки на магистрала Марица в праисторически обреден комплекс. Датирани са 5200-4600 години преди новата ера. Следващия артефакт е по-нов, от времето на траките, но пък е невероятен и не мога да се сдържа да ви го покажа. Наричат го царят пчела и е част от съкровището Лупо, Румъния. На откритите монети има изобразен цар Войн, който има крила и още по-странното – пипалца на главата, като при пчели, мравки и други насекоми. Бог с птича глава в своята каляска. Артефакт от експозицията на Народен музей Белград, датиран 2 хилядолетие преди Христа. Изобразява същество в колесница, теглена от птици, т.е. с птича глава и мантия. Всъщност, артефактите са 2, но единият е частично повреден. Учените смятат, че това е бог Аполон в каляската си, пътуващ към храма си в Хиперборея. Нашите археолози предполагат, че такива колесници с птицехора е имало и в тракийските съкровища, но от тях са оцелели само отделни части. Какво са виждали да прелита горе в небето хората преди повече от 8000 години? Възможно ли е всички тези изображения да не са само развинтена фантазия, а нещо повече? И защо такива артефакти има във всеки музей в България? Ако вече ви е станало интересно, натиснете един лайк или бутонът за абонамент, или пък препуснете видеото на стената си, за да може да стигне до повече хора. Един от най-старите обекти, на който са разкривани такива артефакти, е археологически обект Юнаците, Пазарджишко. Там преди повече от 40 години археолозите засичат древно селище. При разкопките се оказва, че това е най-стария град в Европа. Той бил доста голям, имал глинена крепостна стена, а обитателите му били над 3000. Представяте ли си? Бълхясали, говорещи не членоразделно,
първобитни хора, които съвсем случайно, дори без да разберат, си построили огромна цитадела, големи къщи, някои от които на 2 етажа. Няма как, нали? Археологически обект юнаците преобръща представата на учени и любители за това какво и колко са били развити хората през енеолита. Точно там, в първия град на Европа, изпод лопатите на археолозите започват да излизат странни глинени артефакти. Те са на същества с птичи тела на човешки глави. Най-интересна е намерената голяма глава с птича човешка форма. За жалост, долната част на артефакта липсва. Въпреки това, изображението е изумително и става емблема на археологическият обект. Анализът и съпоставките с други такива крилати открития водят до много интересно заключение. Юнаците е първото място, на което се заражда култът към крилатите богове. Той е толкова устойчив, че прелита през епохите и се предава на следващите цивилизации. Така тракийската, гръцката, старозаветната, а и всички останали други култури са населявани от тях до днес. Кои може да са съществата, вдъхновили древните ни предци да правят такива изображения? Защо героите в българските митови и легенди толкова много приличат на тях? Какво казват гръцките автори? И има ли връзка между древна Тракия и мистичната Хиперборея? Ще ви разкажа в следващия епизод. А сега натиснете един лайк или бутона за абонамент, или просто препуснете видеото, за да стигне до повече хора. Ще се радвам и да го коментирате, защото в разговорите се раждат истините. Аз съм Ирена Григорова. Очаквайте ме скоро! Древни тайни. Скрити кодове. Необясними изображения. Прастари времена. Тайни и мистерии.